Когато заграждението падне, Дейвид Уилкирсън, 7 август 1985 г. Самият Сатана признава, че Бог има предпазни заграждения навсякъде около праведните и че тези заграждения защитават не само тях, но и всичко, което те имат, включително и потомството им. Когато Сатана искаше да разкъса Йов на парчета, той се оплака на Бог. Не си ли обградил от всякъде него и дома му и всичко, що има? Благословил си делата на ръцете му и имото му се умножил на земята. Се казва Фиов 1.10. Ограждение, щит и стена са синоними в Божието Слово. Щит идва от еврейския корен Ганан, което означава да покриеш, обградиш и защитиш. Тези думи са равностойни, говорейки за Христовото покровителство, обграждане и защита на праведниците си от всяка страна. Бог беше щит на Йов, прикритие или покрив, под който той беше недосегаем за който да е враг. Божието присъствие го заобикаляше като стена. Щит е заветна дума. Бог каза на Авраам, не бой се, Авраме, аз съм твой щит в Битие 15.1. С други думи, аз съм заграждение и стена за теб от всички страни, няма защо да се страхуваш от някой враг. Колко силни бяха последните думи на Моисей, с които той благослови Израел. Той изпя, Блажен си ти, Израилю, кой е подобен на тебе, народе спасяван от Господа, който ти е щит за помощ и меч за Твоето превешаване? Ще ти се покорят неприятелите ти, и ти ще стъпваш по височините. Второ закон е 33.29 Давид не се страхуваше от враговете, нито от дявола, нито от демони, нито от нищо. Той свидетелства. И аз легнах и спах. Станах, защото Господ ме поддържа защо Давид спеше толкова добре всяка нощ и се събуждаше с такава подновена сила? Защото заграждението беше около него. Той каза, но ти, Господи, си щит около мене. Слава моя и тоя, който възвешава главата ми. В Псалм 3.3 зад този щит, това предпазно заграждение, Давид беше в безопасност от всяка атака на врага. Нищо от тази земя или от адските ями не можеше да го докосне. Той може да каже, няма да се боя от десетки хиляди от людите, които навред са се поставили против мене. Защото ти си поразил в челюстта си всичките ми неприятели. Струшил си зъбите на нечестивите. Псалм 3, 6, 7. Ордите демони, които излязаха срещу него, трябваше да бягат унищожени от заграждението около Давид. Те не можаха да пробият стената. Предпазното заграждение е заветно право на всеки, който ходи безупречно пред Господ. Нашият всемогъщ завет с Бог е поставил щит около всеки, който ходи безупречно и с чисто сърце пред него. Заграждението не беше само около Йов, то беше и около Авраам, Мойсей, Самуил, Давид и все още около всички свети, които ходят в праведност и страх от Бог. Когато правеше завет с Авраам, Бог му заповяда. Ходи пред мене и бъди непорочен. И ще направя завета си между мене и тебе, Битие 17.1.2. С други думи, Авраме, ходи непорочно пред мене и никога вече не трябва да се страхуваш, защото аз правя завет с теб, да ти бъда щит и закръждени срещу всички врагове, които някога ще излязат срещу теб или срещу твоите потомци. Давид свидетелства, защото съм опазил в пътищата Господни и не съм се отклонил от Бога Мой в нечестие, защото всичките Му съдби са били пред мене и от повелята Му не съм се отдалечил. Непорочен бях пред Него и опазвай се от беззаконието си. Второ царе 22, 22-24. Той добави, към непорочния, непорочен ще си явиш. Второ царе 22-26. Това означава, че тези, които опазват тяхната част от завета, ще преживеят съвършена и непорочна защита от всички врагове. В каква безопасност точно е човек, който ходи в завет с Бог? Непорочен и изчисто сърце. Какво влияние има сатана и сирите на тъмнината върху праведния, който оставя беззаконието си? Давид каза много ясно, че победата е сигурна за онези, които са чисти. Твоята благост ми е направила Велик. Гоних неприятелите си и ги изтребих. И не се върнах докато не ги довърших. Довърших ги, скри ги, да не можаха да се повдигнат. А паднаха под носете ми, защото си ме припасал с сила за бой. Повалил си пред мене възставащите против мене. Строил си на обърнат гръб към мене неприятелите ми, за да изтребя уния, които ме мразят. Тогава ги стрих като земния прах, сгасих ги като кълта на пътищата и стъпкайки Второ царе 22, 36-43 Какво свидетелство за същите и победа? Той можеше да се похвали. Сатана и злите му орди ме заобиколиха, но Божия щит ме направи непобедим. Стрих врага си. Стъпка го на земята. Накарах го да бяга. Победих всеки враг. Сирите на тъмнината ме мразят. Те се опитаха да изляза срещу мен, но не можаха да сложат ръка на мен, смазайки с Божията помощ. Врагът е разбит, а аз съм в безопасност и здрав зад заграждението. Бог е преграда за всяко негово дете, което ходи в честност и чистота. Щит е за ходещите в незлобие. Причи 2.7 Защото Господ Бог е слънце и щит, Господ ще даде благодат и слава. Няма да лиши от никакво добро ходещите с незлобие. Псалм 84.11 Всяко слово Божие е опитано. Той е щит на тия, които уповават на него. В притчи 35. Няма заграждение около християни, които живеят в грях и бунт. Злите и унези с раздвоено сърце са нарушили завета и те са беззащитни срещу началствата и властите на тъмнината. Но на нечестивия каза Бог, «Що правиш ти, разгласяваш моите повелия и разказваш завета ми с устата си, тъй като сам ти мразиш полука и хвърляш за себе си моите думи. И с прелюбодейци участваш, предаваш устата си на зло и езикът ти устройва коварство. Псалм 50, 16, 21. Израел наруши завета си с Бог. Те бяха ясно предупредени какво ще им се случи, ако не се покоряха на Бог. Те знаеха, че ще загубят заграждението си и ще станат лесна плешка за всеки враг. Ако не внимаваш да изпълниш всичките думи на този закон, който са написани в тая книга, и не се боиш от това славно и страшно име Ейова, твоя Бог, тогава Господ ще направи ужасни язвити върху тебе и язвите върху потомството ти, и язви големи и непрестанни, и болести зли и непрестанни. И ще навлече върху тебе всичките египетски болести, от които ти се боеше, и те ще се залепят за тебе. Още и всяка болест и всяка язва, която не е написана в книгата на този закон, Господ ще ги донесе на тебе, докле бъдеш изтребен. Ще останете малцина на брой, докато по множество бяхте като звездите на небето, защото ти не послуша гласа на Господа, твоя Бог. И както бе драго на Господа да ви струва добро, и да ви умножава, така ще бъде драго на Господа да ви изтребва и да ви погубва. И ще бъдете изкоренени от земята, в която отивате да я завладеете. Второ закон е 28.58.67 На Израел му беше даден избор. Следвай Бог и бъди непорочен. Бъди защитен. Или се отвърни от Бог и бъди съкрушен от сирите на тъмнината. Ето, днес положих пред тебе живота и доброто, смъртта и злото, като ти заповядвам днес да любиш Господа твой Бог, да ходиш в Неговите пътища и да пазиш заповедите Му, повелете Му и съдбите Му. За да живееш и да се умножаваш и да те благославя Господ твой Бог в земята, в която влизаш, за да завладееш. Но ако се отвърне сърцето ти, да не слушаш, но се заблудиш и се кланеш на други богове и им служиш, аз ви завявам днес, че непременно ще загинете. Няма да се продължат дните ви на земята, към която преминавате през Йордан, за да влезете и да я притежавате. Днес викам небето и земята за свидетели против вас, че положих пред вас живота и смъртта, благословението и проклятията. Затова изберете живота. Второзаконие 30.15.20. Невероятно. Израел избра да ходи в непокорство. Обърна се от завета, за да следва походта си. Какво ужасно бедствие последва. Давид плака. Даваш им да ядат хляб с сълзи, и поиш ги изобилно с сълзи. Направил си ни предмет на разпра между съседите ни, и неприятелите ни се смеят помежду си. Псалм 85-6. Защо върга на Израел им се изсмя? Защото заграждението беше паднало. Защо си се бори оплетищата й, те берат всички, които минават през пътя? Запустява, я глеган от гората и полските звърове е поящат. Псалм 80-12-13. Сатана е глигана, който пояждаше лозето им. Демонични сили преминават през него, когато си пожелаят. И заждат по защото заграждението е паднало. Преградата е съборена. И защо? Защото Божият народ ходеше в упорство и доброволно непокорство срещу Бог. Но людите ми не послушаха гласа ми. Израел не ме искаше. Затова ги оставих да вървят по упорството на сързето си, за да ходят по своите си намерения. Дано ме бяха слушали людите ми да беше ходил Израил по моите пътища. Скоро бих покорил ти приятелите им и срещу противниците им бих обърнал ръката си. Псалм 81, 11, Бог е заплашил да премахне заграждението от лозата си и тя да запустее. Аз треперя е при пророческото слово на пророки сае. Това не е предположение, това е нещо, което Бог каза, че наистина има намерение да направи. Първо чуйте свидетелството на Исуса относно стената, която Той е пострил около хората си, неговото лозе. Чуйте друга притча. Имаше един стопанин, който насъди лозе, огради го с плед, него неголин и съгради кула. И като го даде под найем на земедел си, отиде в чужбина. Матей 21.33 Но Бог каза, че този плед ще бъде разрушен поради греха. И сега, ерусалимските жители и иудовете мъже, съдете моле между мене и лозето ми. Що повече бе възможно да се направи за лозето ми, което не му направих? Защото тогава, докато очаквах да се роди сладко грозде, то роди диво? И сега, ето, ще ви кажа какво ще направя с лозето си. Ще махна плета му и то ще се похъби. Ще разбие оградата му и то ще се потъпче. И ще запустее. Не ще да се подреже, нито прекопае, Но ще произведе глогове и шипки. Ще заповядам още на облаците да не валядеш на него. Исае 5, 3, 6 Бог ни казва какво най-вероятно ще направи. Аз вярвам, че Той прави точно това сега. Светът не съществува проституираща църква, която е станала средеща на дявола. Тя е създадена от измамени християни, които намикват на греха. Те са своеволни, обичат удоволствията, вече не се изчервяват поради беззаконията си. С раздвоени сърца са, придържат се към форма на благочестие без сила. Имат своите идоли, отказват да се разделят с станите си галени грехове и са заслепени от вълшив мир. Тази проституираща църква е описана във Второзаконие 29 като заслепена от фалшив мир. Та, когато чуете думите на тая клетва, да ласкаете себе си в сърцето си и да речете «Аз ще имам мир, ако и да ходя с упорито сърце и притурен пиянство на шащата» в Второзаконие 29.19. Бог предупреждава, че ще премахне заграждението им и ще ги отдели за погибел и проклятия. Бог няма да се умилостиви на него, но изведнъж гневът на Господа и редността му ще плавнат против този човек и всяка проклятие, която е написана в тая книга, ще падне на него и Господ ще изличи името му под небето. Господ ще го удари от всичките изреливе племена за погибел, според всичките проклятии на завета написан в тая книга на закона. Второ закон е 29, 20, Давид знаеше какво е да нарушиш завета и да бъдеш отделен за погибел и проблеми от всички страни. Бог беше казал на Давид, няма да наруша завета си в Псалм 89.34, но Бог не го наруши, наруши го Давид. Въпреки, че Бог никога не премахва загрежеността си, той все пак наказва прегрешенията стояга. Тогава ще накажа стояга престъпленията им и беззаконите, Но милостта си не ще оттегли от него, нито ще изневеря на верността си. Псалм 89.32.33 Обърнете внимание, че Давид говори за плечкосващ враг, който разрушил живота му поради греха. Но ти си отхвърлил помазаника си. Отказал се си се от него и му си, си разгнивил. се разгнидил. Погносил си се от завета със слугата си. Унезил си се с короната му на земята. Съсипал си всичките му огради. Превърнал си крепостта му в разверени. Да, делото на ръцете ни. отвърждавай го. Разграбват го всички, които минават по пътя. Стана за укор на съседите си. Възвисил си десницата на противниците му. Зарадвал си всичките му неприятели. Още си опътил острото на меча му и не си го укрепил в боя. Псалм 89, 38, 43. Не е ли това причината, поради която толкова много християни са обирани от сатана? Те не са в състояние да се изправят срещу демоничните сили на властта и на тъмнината, защото Бог е премахнал пред им. Те преди са били негови си, но сега са под обсадата на силите на ада, защото нямат свята скръп за криха, който е останал от тях. Те отказват да се покаят и да отхвърлят светките си пътища. Непокорството е струпало върху тях във вина от нещастие и проблеми от всякакво естество. Те крият и оправдават греховете си. Наистина, не всички страдания са в резултат на грех. Съществува и дисциплина, определена от любящият ни баща. Някои, като Йов, са изпитвани така, че да могат да излезат като чисто злато, и все пак греха винаги събаря заграждението. Колко ужасно беше, когато Бог премина заграждението на Ерусалим. Еремия почти не вярваше на очите си гледаше бързото и ужасно бедствие и невероятното опустошение от ръцете на врага. Той плака. Тъжат сионските пътници, защото никой не иде на определените празници. Всичките му порти се пусти, свещениците му въздишат, девиците му са наскърбени и сам той е в горест. Противниците му взеха връх, неприятелите му благоденстват, защото Господ го наскърби поради многото му беззаконие. Младенците му отидоха в плен пред противника, и изгуби се от Сионовата дъщеря, всичкото е великолепие. Първенците й станаха като елени, които не намират пазбище. И те отиват безсилни пред гонищия ги. Почът на Еремия 1.4.6 Еремия много прецизно описа какво се случи на Израел, когато те нарушиха съвета и загубиха заграждението си. Говорики за тях, той каза Честията ми бидоха стегнати върху мене, като хомот от ръката му. Те се сплетоха, стигнаха до врата ми. Той направи да намалее силата ми. Господ ме подаде в ръцете на уния, срещу които не мога да стоя. Почът на Еремия 1.14 точно това виждам да се случва в църквата днес, когато множествата са събарени от сатанинските атаки. Толкова малко хора могат да се изправят и да се съпротивляват. Много малко имат каквото и да останала духовна власт. Сатана идва срещу тях като преливащ потоп, а сирите им изневеряват. Това обикновено е свързано директно с останалия в тях грях. Те отказват да бъдат претърсени от светлината на Божието Слово. Те не отиват при светлината, за да бъде изложен грехи. Вместо това флиртуват с прелюбодейството и похота от всеки възможен вид. Те безучастно седят пред идолите си, телевизора, мръсни филми и порнография. Има много страх, неверие, клюки, клевета и проклятие. Други не си играят, те направо забравят за Господ зни дни и вече не са в близки отношения с възлюбения спасител. След това се чудят защо врага плешкоства живота и домовете им. Колко слепи можем да бъдем, Греховете ни са принудили Господ да премахне заграждението около нас. И ние напълно сме изгубили страха от Бог, ако не се разтреперен при това предупреждение. И сега, ето, ще ви кажа какво ще направя на лозето си. Ще махна плита му и то ще се похъби, ще разбие оградата му и то ще се потъпче. И ще запостее, не ще се подреже, нито прекопае, но ще произведе глогове и шипки. Ще заповядам още на облаците да не валят дъжд на него. Исая 5, е 5 6. Бог говори за църквата, за живота ни и най-вече за децата и внуците ни. Глад за Божието Слово. Няма откровение. Стъпкан дом. Запустял. Бог обеща да направи завет не само с Аврам, но също така и с цялото му потомство, с децата му, внуците му и идните поколения. И ще отвъртя завета си между мен и тебе и потомците ти след тебе през всичките им поколения, а за вечен завет ще бъда Бог на тебе и на потомството след тебе. Бития 17.7 Важното значение на това да ходиш в завет, непорочен и с чисто сърце, е, че това доставя заграждение и щит за нас и потомството ни. Това е гаранция за нашия просперитет. Бог със сигурност ще накаже прегрешенията на нашите деца и внуци, но през всичките проблеми и нещастия, той ще се изпълни завете за бащата и майката, които се ходили непорочно пред него и ще въздаде милост вместо гняв ние трябва да заповядваме на децата си да ходят също така непорочни, за да могат да живеят сигурно, защитени от божественото заграждение. Забележи непорочния и гледай праведния, защото миролюбивия човек ще има потомство, а престъпниците всички заедно ще се изтребят. Останалите от нечестивите ще се отсекат. Псалм 37-38 Саул развали завета и Бог премахна заграждението. Колко тъжно да е за трагичния край на този някога мощно помазан мъж, умира с синовете си от реката на брега. Той и потомството му бяха унищожени. Когато Библията казва, че заграждението е премахнато, това всъщност означава, че Божието присъствие си отива. Своеволието и непокорството на Саула накара Господ да го отхвърли. А Господният дух беше се оттеглил от Саула и зъл дух от Господа го смущаваше. И така слугите на Саула му рекоха, ето сега зъл дух от Бога те смущава. Първо царе 16, 14, 15. Бог позволи на Сатана да се добере до Саул, след като той отне духа си от него. Сатана тероризира този огрежен човек. Преди беше казано, Божият дух дойде с сила върху него и той пророкува между тях. Първо царе 10, 10. Сравнете Сранете това с първо царе 18-10. И на следния ден, зъл дух от Бога нападна Саула и той лудееше всред къщата си. Пасторски се проги ми пишат, че се им викат и без и ги бият. Други ми казват за бързо раздразнение, диво избухване, блъскат ги в стената, нараняват ги, последвани от покаяние и нежно извинение. Това е духа на самия сатана. Това се случва, защото Господ се е оттеглил от живота им. Стената е разрушена, всичко е опустошено и цялото семейство страда в резултат на това. На сърцата им е написано Ихавот. Грешното сърце на Саул донесе катастрофа за целия му дом. И филистимците настигнаха Саулова и синовете му, и филистимците убиха Сауловите синове Йонатана, Авинадава и Мелхусия. Така умря Саул, тримата му сина, оръженосецът му и всичките му мъже заедно в същия онзи ден. Първо царе 31, 2, А на следния ден, когато филистимците дойдоха да събликат убитите, намериха Саул и синовете му паднали на хълма Гелвуе, и като го съблякоха, взеха главата му и оръжията му, те да ги разпратиха наоколо из Фрестимската земя, за да разнесат известия на идолите си и на людите. И положиха оръжията му в капището на боговете си, а главата му приковаха на Дагоновото капище. Първо летописи 10.8.10 Бог премахва заграждението от тази нация. Викът от греховете на тази нация достигна небето. Чашата с беззаконията ни прилива. Аз вярвам, че пророк Езекиил вида наказанието, което Бог ще излее върху нас. Той ще премахне плета и ще не остави нации без стени. Ние ще бъдем уязвими от всеки враг. След много дни ще бъдеш наказан. В последните години ще дойдеш в земята, която е била отървана от ножа и е била събрана от много племена, върху изриливите планини, които са били непрекъснато пусти, но изрил бъде пренесен и сред племената и те всички ще живеят в нея в безопасност. И ти като възлежаш ще дойдеш като вихрушка. Ще бъдеш като облак за да покриеш земята, ти и всичките твои пълчища и много племена с тебе. Така казва Господ Иова. В оне ден ще дойдат мисли в ума ти и ще изкориш лоши намерения, като речеш, ще вляза в земята на неукрепени села. Ще отида при уния, които са в спокойствие и живеят безгрижно. Всички, които живеят в неукрепени места, без лостове и порти. Езекиил 38, 8, 11 това е повече от пророчество за Русия, нападаща Израел. Америка също е врящ котел от хора, събрани от всички нации. Аз вярвам, че това е двойно пророчество, насочено към тази нация. Най-голямата от всичките християнски нации на земята. Ние имаме милиони, които заявяват, че са Израел чрез вяра. До един новородени потомци на Авраам. Истинското семе на обещанието. Тази нация преди имаше страх от Бог. Беше духовна. А Христос беше издигнат между нас. Сега той е опозорен, проклинан и изхвърлен от училищата и съдилищата. Цели 155 000 лесбийки и хомосексуалисти в този момент парадират по улиците ни, перчещи се с перверсиите си. Съдилищата ни легализираха избиването на милиони и неродени бебета. Има много кръв по ръцете Да, все още има християнство множество на думи, но колко от тях ходят в святост и чистота? Има много устно служение на Господ, но малко предаване и отдалене от света. Това е нация, разложена от алчност, материализъм, поход и насилие. Църквата отстъпва, слаба е и ограбена от стана. Лаудокийският ун е се върху проституиращата църква. Църква на Бог. Събуди се. Стените ни са разрушени. Заграждението ни е премахнато. Щитът си отишъл. Ние сме тази нация без лостове и порти. Точно за това най-малките и слаби държави могат да ни безпокоят и да ни държат заложници. Враговете ни се пресмиват на невъзможността да действаме. Америка днес е нация без С всяка изминала година се доказва, че Бог е премахнал плита, който някога имаше около тази нация. Жажата се влушава. Скакалците унищожават посъвите ни. Наводненията стават все повече и по-разрушителни. Вулкани, които са спали много години, днес изригват. Пожари помитат се рещати. Бурите стават все по-страшни и застрашителни. Странни болести се разпространяват и убиват хиляди. Вътрешният и външният дълг продължава да расте, търговският баланс е стряскащ. Накретието да се обърнеш хората питат какво става. Защо има толкова много нещастия? Защо толкова много неща отиват на зле? Заграждението е разрушено. Щитът е премахнат, стените падат. Това е Божие дело, понеже тази нация е нарушила завета със святия Бог. Почти всеки ден получавам писма от скъпи вярващи, които ми казват Пастирът ни, старейшините ни не вярват в това, което пророкуваш. Те казват, че ти си просто пророк на страшния съд, опитваш се да изплаши хората. Те казват, че ти не си приел това твърдо послание от Господ. И така пастирите, въпреки че са малко на брой, и старейшините се изправят пред хората и им дават утешителните си послания и пламените си утешителни пророчества за мир и благословение. Един на пророкува: Америка няма да бъде съдена, защото ние се молим. Ние няма да видим бели или нещастия. Не се тревожете. И на тълпата й харесва. Аплодира го гръмко. Не трябва да отговарям на това. Пророк Еремия вече го е направил. И Господ прати до вас всичките си звъги, пророците, като ставаше рано и ги пращаше. И те казваха: Върнете се сега всеки от лошия си път и от си дела. И населявайте земята, която Господ даде на вас и на бащите ви от века до века. И не отивайте след други богове, за да им служите и да им се кванете. И не ме разневявайте с делата на ръцете си, и аз няма да ви сторя зло. Еремия 25.4.6 Това е обещанието, ако се покаем. Всички ние и оставим идолите си и се обърнем към Господ с цялото си сърце. Но има следващо слово от Бог, на което тези пророци на мир и благословение е по-добре да обърнат внимание, или те ще бъдат държани под отговорност за подтикване към бунт и заслепяване слепяване очите на непокорните. Моята Библия казва, че няма да има мир, няма да има благословение, а само бедствие, когато има грях и бунт. Не ме интересува какво пророкуват те. Библията казва това. Кому да говоря и пред кого да заявя, за да чуят? Ето. Охото им е необрязано да не могат да чуят. Ето Словото Господно стана угорно за тях. Те не благоволят в него. Защото от малък до голям, всеки от тях се е предал на сребролюбие и от пророк до свещеник, всеки постъпва лъжливо. Повърхностно се ликували те раната на людите ми, като се казвали мир, мир, а пък няма мир. Засрамиха ли се, когато извършваха мерзости? Не. Никак не ги досрамя, нито са знаели да почервиняват. Затова ще падат между падащите, ще бъдат повалени, когато ги не кажа, казва Господ. Поставя ги пазачи пред вас, така казвах, слушайте гласа на тръбата. Но те рекоха, не щем да слушаме. Слушай, Земя. Ето, аз ще докарам зло върху тия люде. Дори по да на помислите им, защото не послушаха словата ми, а колкото за закона ми, те го отхвърлиха. Затова, така казва Господ, ето, аз ще поставя пред тия люде препънки от които ще се спънат бащите и синовете заедно, и съседът и приятелят му ще се гинат заедно. Еремия 6, 10, 13, 14, 15, 17, 19 и 21 И повърхностно ликуваха раната на дъщерята на людите ми, като казваха мир, мир, а пък няма мир. Засрамиха ли се, когато извършиха мерзости? Не. Никак не ги досрамя, нито са да почервеняват, затова ще паднат между падащите, ще бъдат повалени, когато ги накаже, казва Господ. Еремия 8:11:12. Езекил е дори по-силен. Чуйте го всички вие, пророци, които викате. Мир! Не се притеснявайте, всичко е наред. Бог не е Бог на съда, но на милостта. И Господното Слово дойде към мене и рече: Сине, човешки, пророкувай против израилевите пророци, които пророкуват, и кажи на уния, които пророкуват от своето си сърце. Слушайте Словото Господно. Така казва Господ Еова. Горко на глуповите пророци, които се водят по своя си дух, без да са видели никое видение. Изрилю, твоите пророци са като лисици в развалините. Вие не се изкачихте в проломите, нито издигнахте ограда за изриливия дом, за да устои в бой на Деня Господен. Оние видяха суети и лъжливи предсказания, които казват Господ говори, когато Господ не ги е пратил. И които направиха човеците да се надяват, че думата им ще да се изпълни. Не видяхте ли суетни видения и не говорихте ли лъжливи предсказания, когато казвате «Господ рече» при все, че не съм говорил? Затова така казва Господ Йова. Понеже говорихте суети и видяхте лъжи, затова ето, аз съм против вас, казва Господ Йова. И ръката ми ще бъде против пророците, които гледат суети и предсказват лъжи. Те не ще бъдат съвета на людите ми, нито ще бъдат записани в списъка на Израелевия дом, нито ще влязат в изреливата земя и ще познаете, че аз съм Господ Еова. Понеже измамиха и людите ми, като казваха мир, а пък мир няма. И когато някои градяха една слабичка стена, ето те е мажеха скал. Кажи на уния, които е мажат скал, че ще падне, понеже ще вали пороен дъжд. И ти, голяма каменна градушка ще падне върху нея и бурен вятър ще засипе. Ето, когато падне стената, няма ли да ви рекат, къде е кълта, с която е мазахте? Затова така казва Господ Йова. Непременно ще я съсипя в си с боен вятър. В гнева ми ще вали пороен дъжд, и в ми ще падне голяма гродушка от камъни, за да я разруша. Така ще се боря стената, която измазахте скал, и така ще се сипе на земята, защото ще се открият основите. Тя ще падне, и вие ще загинете всред нея, и ще познаете, че аз съм Господ. Така ще изчерпи яростта си върху стената и върху ние, които са измазвали скал, и ще ви река: Няма стена, нито ние, които измазаха. Именно израилевите пророци, които пророкуват за Иерусалим, и които виждат видение за мир в него, когато няма мир, казва Господ Йова. И ти си нечовешки, насочи лицето си против дъщерите на людите си, които пророкуват от своето си сърце, и пророкувай против тях. Езикъл 13.1.17. Прочетете го и треперете, Божии свети. Така ще се боря стената. Няма стена. Така ще изчерпя яростта си върху стената. Езекил 13, 14, 15. Това са лъжци, каза Езекил, които пророкуват лъжливо в името на парите. За да накарат парите да продължат да текат, за да рекламират давене. Като лъжите людите ми, които слушат лъжи, ще ме оскверните ли между людите ми за шепия, че ми и къщата хляб, да добивате души, които не трябваше да умират, и да опазите живи души, които не трябваше да живеят. Защото служите си оскърбихте сърцето на праведния, когато аз не наскърбих. И укрепихте ръцете на злодеяца, за да не се върне от нечестивия си път, да да се спаси живота му. Затова няма вече да виждате суети, нито ще предсказвате вече предсказания. И ще избави людите си от ръката ви, и ще познаете, че Аз съм Господ. Езеки от 13, 19, 22, 23. Бог има свят остатък, който ходи в завета за кретен сок на стена. Господ има свят и хора в това последно време. Хора, които изоставят този свят и поклоната му. Хора, отделени, чисти по сърце, които се приготвят като невяста, очакваща му до за си. Светът не е техният дом вече. Те от да бъдат с Исус, техният Господ. Този свят няма чар за тях. Загубила привлекателността си. Те не са отдадени на търсене на успех, пари и просперитет, слава и сила. Христос е всичко за тях. За тези, самия Христос е обещал да бъде огнена стена около тях. Защото аз, казва Господ, ще бъда огнена стена около него и ще бъда славата всред него. Захария 2.5 Остатъкът, който ходи в завета, безукорен, чист по сърце, ще вземе под внимание думите на пазача, който Господ е поставил на стените им и те ще бъдат освободени от силите на ада и тъмнината. А вие ще се казвате свещеници Господни. Ще ви наричат служители на нашия Бог. Ще едете имота на народите и ще наследите тяхната слава. Вместо срама си ще получите двойно и вместо посраменето си, те ще се радват в наследството си. Затова земята си ще притежават двойно. Радостта им ще бъде вечна. Защото аз, Господ, обичам правосъдие, мразя грабителство и направда. А те ще възнаградя с вярност и ще направя с тях вечен завет. Потомството им ще бъде познато между народите и вносите им между племената. Всеки, който ги гледа, ще познае, че те са род, който Бог е благословил. Исай е 61:69 Никога повече няма да дам зърното ви за храна на враговете ви. Бог все още е заграждение около праведните.